Не знам как ще продължи това при един по-голям поток от болни. Обвинение за шофьора на камиона, в който се блъсна пътнически бус. Разказ от първо лице за трагедията. На мен явно ми е прилушало или съм препаднала, не знам, нищо не помня. Агенция Moody's повиши кредитния рейтинг на България и първа реакция от премиера Борисов. Нали уж такива сме фалирали страната? Уж такива глупости говорят, такива лъжи. Лъжците говорят. Северна Корея се похвали с гигантски междуконтинентални балистични ракети. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините в събота. За 72 часа е задържан шофьорът, в чийто камион се блъсна пътнически бус край Лесово. Прокуратурата в Ямбол му повдигна обвинение за причиняване на смърт при катастрофа. Второ денонощие продължава борбата за живота на най-тежко пострадалите в Ямбол и в София. С още информация и разказ от първо лице за трагедията сега. Цеца Елексова. Слушаме те. Здравейте, двете най-тежко пострадали жени от всичките 9, които останаха на лечение тук в Ямболската болница, са настанени в отделението по реанимация. Според лекари състоянието им е тежко, но стабилно. Стабилно е и състоянието на останалите настанени в лечебното заведение, 4 от които тук в ортопедично отделение и още 3 в отделението по хирургия. 9 от пострадалите в тежката катастрофа остават в Ямболската болница. Двете пациентки, които са настанени в отделението по реанимация, са в тежко, но стабилно състояние. Сред тях е и 17-годишната дъщеря на едната от транспортираните в София жени. Те са с политравми. Едната от пациентките вчера е била кръвопреливана, обезболени са и са в спокойно състояние. По чудо, без сериозни травми е 22-годишната Румина. Тя и майка й пътуват за пазар в Одрин. Твърди, че шофьорът на буса не е допуснал грешка. Аз като цяло нищо не помня, защото аз през повечето време спях и след като е видял, че има тир отпред, веднага е реагирал, но просто беше доста хлъзгаво, нямаше как по-добре да реагира от това. След удара, други хора помагат на Румина да излезе от буса. На мен явно ми е прилушало или съм препаднала, не знам, нищо не помня, вече помня, аз бях отстрани до колата. Ден след инцидента лекарите обясняват, че бързата и добра организация заедно с Министерството на здравеопазването е била от изключително значение за пострадалите. Искам да използвам ефира, да благодаря на всички колеги, които се отзоваха вчера тук. Говорим за реанимационни, ортопедични, хирургични екипи, тъй като не е по силите на един екип да се справи с толкова много пострадали. Днес прокуратурата в Ямбол удължи мярката за неотклонение на водача на тежкотоварният камион с украинска регистрация на 72 часа. На 51-годишният молдовски гражданин Бекиян Октавиян е повдигнато обвинение за причиняване на смърт на повече от едно лице при катастрофа. Към момента на пътно-транспортното происшествие няма причина този товарен състав да се намира на това място. Според закона за извършеното престъпление се предвижда наказание от 5 до 20 години лишаване от свобода. Във вторник окръжната прокуратура в Ямбол ще поиска от окръжния съд в града да постанови постоянен арест за водача на тежкотоварния камион, който предизвика тежкия пътен инцидент в Лесово, при който загинаха 3 и още 11 души бяха тежко ранени.